Октомври беше месец на вятър, емоции и големи победи за морски клуб Балчик. От домакинството на международната регата Дионисополис през Балканското първенство, чак до най-малките ни надежди във Варна. Нашите състезатели и треньори доказаха, че духът на Балчик е силен, устремен и непоколебим. Месецът започна с шестото издание на международна регата Дионисополис. Истинско ветроходно предизвикателство с 70 участници от България и Румъния. При тежки метеоусловия нашите състезатели показаха характер и завоюваха куп отличия. Виктория Великова – злато при момичета младша възраст, Йордан Кирев – бронз при момчета, Никол Димитрова – второ място при Илка 4 момичета, Мартин Димитров – първи при момчета под 18 години. А зад всичко това стои невероятният съдийски екип на регатата – млад, прецизен и изцяло даден на морето. След Балчик, нашите най-малки ветроходци направиха първите си стъпки в Бургас на регатата Черноморски надежди. Виктор Димитров спечели сребро при най-малките, родени 2018 година. Лина Попова и Йоана Георгиева втори места в своите възрастови групи. Ариана Желева остана само на крачка от подиума. Поздравления, деца! Вие сте бъдещето на клуба! В средата на октомври дойде голямата новина. Никол Димитрова стана вице-шампионка на Балканите в клас Илка 4. Заедно с Цветомир Симеонов и Виктория Великова, те представиха морски клуб Балчик и България достойно. Сред съдийския и треньорския екип също имаше силно балчишко присъствие. Тодор Първанов, Катерина Димитрова, Ясен Великов, Момчил Баев и Велислав Димитров бяха част от съдийският екип на регатата, а Мартин Пенев и Александър Славчев бяха национални треньори в класовете Оптимист и Илка 4. Огромна гордост за целия клуб. Октомври завърши с нови успехи. Този път от Варна. На регата Юнга нашите млади таланти отново блеснаха. Виктория Великова – злато при момичета младша възраст. Йордан Кирев – сребро при момчета младша. Лина Попова – бронз при най-малките момичета, а останалите ни състезатели също се класираха сред най-добрите. Браво, екип! Вятърът определено е с нас! Това беше октомври за морски клуб Балчик. Месец изпълнен със страст и любов към морето. Благодарим на всички състезатели, треньори, съдии, родители и партньори за отдадеността и подкрепата. Ние сме морски клуб Балчик. Присъедини се към нас. До скоро!